Отиваме на забавека, но часът ни е от 6 без 15, а сега е 3 и почти половина. Вече съм направена и просто исках да подминя влог и за това ще ви взема с мен на забавека. Къпах се, почти ми изсъхна косата и сега мисля да се свеша отново, защото косата ми е ужасна и няма да се гримирам, защото ходим на забавека, не на бал. Ще ходим, не знам какво ще ми правят. Вече за трети път ходим тази забавека и много я харесвам. Даже ще й дам една гривна. Аз си казах, когато ние буквално бяхме в събота бяхме на забавека и днес сме пак. И то за мен, защото аз имам много проблеми с зъбите и да, много ям сладко. Не ям нищо, за това съм слаба много и не мога да настъпя за това, защото не ям. Но нищо, това ще се промени, а друга месец ставам на 10. Да, знам, малко съм малка, но разбирам много неща, даже разбирам. Той пак не съм на 7. И нямам търпение просто да ми бъде многото зареждане и да ми бъде сведен. Ако някой се интересува, кой ще ми купат, първо ми ще ми вземе телефон. Едната ми леля ще ми нареди няколко пари в картата на Shein. И ако не ми свършват тогава високите, няма да се поръчвам високи, аз ще се поръчвам опаковъчни материали. И да. Мисля да има и втора част, където ходим века на забавека, защото иначе виждате, ще стане много дълго, около 2 часа. Няма да сме сравнили, но ви ще идвам. И да. Така, сега ще се напръскам малко парфюм и такова се намажа план. Такова. Ето този глас. И да. Взех си парфюмите, двата ми парфюма и гланс ми. Така. Първо се прескам парфюм от този. И от този. Като и двата не са купени, а и двата ги спечелих от giveaway. Така, ето този гланс. Много ми хареса. Братовчетка ми го даде. Много ми изненада просто този гланс. Но това го видях в магазина и много го харесах. Но тогава нямах достатъчно пари в мен. И 2 дена по-късно братовчетка ми го купи, но не да си купи някакъв друг гланс. Така.
намазах си. Аз такива гланцове обичам. Аз такива някакви гланцове да се виждат, например, такива ужас. И такива си обичам безплатни и винаги си вземам такива. Така, искам да си напускам ето това. Не знам дали се вижда на камера, но ми се подобря ръката. И искам да напускам това с парфюм, за да ми штрипе и да ми мине. Да стипеме. И да, това беше от мен. Мисля, че ще ми втора част. Не обещавам, ако мога ще снимам, но не мисля, че ще мога. И със сигурност няма да снимам, но ще се опитам нещо да снимам, ако мога. Защото няма да сме само ние, а и Лена ми. И да, това беше от мен. Чао на всички!